към великата цел. Причините на международния антагонизъм, условията за обединението на славяните и на всички други народи, които търсят своето благо. Предназначението на славяните като носители на новото в човечеството. Великата цел си има своите разумни изяснения. Това не са нито от гледището на млекопитаещите, нито даже от гледището на човека, понеже те още отделно разглеждат причините и последствията в природата. Но за да вникнем по-дълбоко в развитието на идеята за обединението на човечеството и да се разберат причините за съществуващите международни противоречия, ние ще илюстрираме мисълта ми с следния иносказателен разказ, тъй както всички писатели в тази област са се служили с уподобления, притчи и разкази, за да обяснят великото, което по друг начин не може да се обясни. Когато великият невидим свят решил да спаси човечеството, той е изпратил на земята един от своите посланици, Христос, като най-вещ и знаток на принципите и методите на това спасение. Най-напред Христос бил изпратен при един млад народ, израилския, който имал стремеж за повдигане на човечеството и на себе си, да бъде на едно ръководно звено. И когато дошъл Христос между евреите, те го приели отначало добре, защото помислили, че той ще ги освободи от римското иго, ще им даде богатство и сила и ще ги прати да завладеят други народи. Обаче, когато Христос развил своето учение, че всички народи трябва да се освободят еднакво и че не трябва да има предимство между народите, както и учението за самопожертвованието и любовта към ближния, с което засегнал еврейския национализъм, това страшно стреснало евреите и те казали: "Този не само няма да ни освободи, но още повече ще ни зароби, ако го послушаме." И решили да го премахнат, като създали кръста, човек, който разваля порядките на старите, казали му те, заслужава кръст на смърт. Значи при евреите Христос е трябвало да примирява две сили. Една, която е трябвало да действа отвесно, перпендикулярно, на своята плоскост, и друга, която е действала хоризонтално, в противоположност на първата. Или казано с други думи, първите идеи, отвесните, те са общочовешките идеи, а хоризонталните, това са националистическите, егоистичните сили, които действат в света. Следователно, егоизмът в първото свое проявление винаги създава кръстната смърт. Тогава мисията на Христа излязла несполучлива. След това той се явил между народите от латинската раса и им представил този небесен проект да вземат участие в реформирането на човечеството. Но понеже те владеели тогава целия свят със своята култура, намерили, че неговото учение е опасно. То ще ни разруши, казали те, и започнали всички гонения и мъчения, включително и инквизицията, чрез която унищожиха тогавашните посланици, последователите на Христа. Поради това и този втори опит пропаднал. Тогава Христос се явил между народите от англосаксонската раса, представил им проекта си в момента, когато тези народи едва са се повдигали в своето развитие и сила, и ги извикал на работа, и те казали: "Ето един човек, който ще ни възвеличи", но добавили: "Ще ни дадеш ли средства?" А Христос им отговорил: "Ще ви дам колкото искате." И действително, първоначално работата вървяла добре, но със своята търговия тия народи завладели света и изчерпали соковете на окръжаващите. По тази причина и между тях проектът за спасението на човечеството пропаднал.
Най-после Христос се явил сред славянската раса и представил своя проект. Народите от тая раса се намерили на пазаря, за да се условят за работници, но казали: късно е вече, няма да свършим нищо. А Христос им отговорил: идете, работете, каквото се пада и на вас ще се даде. Сега да пристъпя към обяснение на идеите, вложени в този митически разказ. Всички раси, племена и народи на земята вървят по един определен път, за да постигнат заветната си цел, която още добре не е очертана в умовете им. Използват живота за своето размножаване, засилване и вземане надмощие над окръжаващата среда. Племената са се борили за придобиване на свобода, а народите за самия живот. Но само животът в природата ни посочва истинския стремеж. Когато посеем една ябълчна семка в земята, не е най-важното само да намерим почва, но трябва да знаем какъв слой земя трябва да турим на тази семка и колко влага ѝ е нужна, за да може да поникне и расте. И смисълът на този растеж не се съдържа само в пущането на корените, израстването и разлистването на ябълката, за да може да поддържа рота си. Тя непременно трябва да цъфне, да завърже и да даде плод. От качеството именно на тоя и плод ще се определи отношението и към оногова, който я е посадил. Това има следното приложение. Всеки човек не е създаден само от материя. Той не е само едно материално същество, за да има само външни материални нужди. Независимо от създаването на костите, мускулите и стомаха, човек е духовно същество. В него има един постоянен стремеж, чувства от по-висок характер, които са създали вътрешните отношения от неговия семеен бит, а това е проявата на закона на любовта. Той велик закон е създал дихателната система и кръвообращението в човешкия организъм, което показва, че жизнените сокове не трябва да седят в неговото сърце, в артериите и във вените му, а трябва да се разпространяват из цялото тяло по такъв начин, да всичките му органи да се ползват от тия блага. Това показва още, че не само благата трябва да се разпределят, но излишъците трябва да се изхвърлят навън. А за да може да схване човек този широк план на живата природа, трябва да има ум. Следователно, човек е едно мислещо същество. Природата е създала главата на човека с мозъка му. Вложила е в него мозъчна система, чрез която умът действа и направлява всичките процеси в тялото. Или казано с други думи, ако преведем този символизъм в природата, човек трябва да има воля, а на тази воля трябват кинетически сили и чувства, за да й дадат подтик към дейност. Но за да могат тия сили и чувства да действат, трябва един метод. Този метод винаги се дава чрез човешкия ум. Сега като изтъкнахме причините за разделението и взаимните противодействия между народите, нека покажем какъв метод се налага на славяните, за да постигнат своето обединение, но не обединение частично, само помежду си, но обединение общочовешко. Славяните трябва да се ползват от положителната и отрицателната страна на еврейската, латинската и англосаксонската култури. Виждаме, че от тия култури плюсът и минусът се неутрализират, макар и да работят неуморно с години. Няма никакъв излишък от тях. Те са култури без никакъв придатък. Ако еврейският народ в културно отношение внесе една реформирана религия в древността, то латинската раса внесе култура за организирането на народите и гражданството, а пък англосаксонската раса внесе правовите отношения между народите и до известна степен спомогна за разпространението на християнството или тъй нареченото евангелизиране.
Тя обаче ограничи той евангелизиране със своите правови разбирания, т.е. че религията трябва да се меси във всичко, но не и в политическия живот. Сега идат на реда си славяните, чието предназначение е да внесат един нов елемент за по-широко разбиране на той общочовешко обединение, възвишеното, благородното в света. И те трябва да направят този малък опит в себе си, защото те са народи с голямо индивидуализиране, широки амбиции, силно развит патриотизъм, силни волеви чувства, а сравнително слаб развит ум. Най-хубавото у славяните е това, че те имат силно развито религиозно чувство, но не фанатическо, а алтруическо, общочовешко. Следователно, тия сили, заложени в славяните, за да се развият, изисква се една мощна духовна среда, която да ги видоизмени и приспособи за общополезна работа. На славяните предстои да внесат чувството за съзнателно побратимяване на народите, т.е. всеки народ да вземе толкова, колкото му е необходимо за неговото развитие, без ущърб на своя брат или съсед. Така също и правилото, че всеки народ трябва в политическо отношение да действа не с насилие, а с силата на моралното въздействие и човеколюбието. Славянинът трябва съвършено да изключи насилието от живота си, защото насилието прилича на остър нож, който не позволява никакъв господар, никакво добро, никакво право, освен правото на оногова, в чиято ръка се намира. А то е нож, с който отрязваш главата на другия. Със същия нож ще отрежат и твоята глава, ако попадне той в чужда ръка. Славяните не трябва да поддържат политиката на точилото и ножа. Тази е най-старата политика, която съществува от памти века, че ножът трябва да се точи, че без точило не може и без нож не може. Но ние питаме, от хиляди години насам, всичките ножове де са? Нали трябва да се правят всяка година все нови ножове и точила? И ножът, и точилото се изхабяват. Най-после, какво печели ножът? Изхабява се. Какво печели точилото? И то се изтрива и се смалява. Това показва, че всички народи, които употребяват тия методи на насилието, физически се изтощават и се похабяват, а морално се смаляват и обезобразяват. А това казано на съвременен език значи израждат се. Следователно, точилото и ножът, това е една човешка система, измислена, която не е създадена от природата, няма никаква подкрепа в природата и е осъдена в края на фалит. Всеки народ, всяко общество, всеки индивид, всички, които се служат с насилието и неправдата, самоосъждат се и ще погинат. И в живота на славяните има ред доказателства за потвърждаване на тая истина. Така, Стара Русия, след като много време заплашваше Англия в политическо отношение, какво спечели? Спечели Японската война. Общоевропейската война и всички настоящи противоречия. Какво добро и донесе Японската война? Правилното и тактично отстъпление на Куропаткина. Какво и донесе всеобщата война? Вземането на Цариград на книга. Знаете ли това на какво прилича? Когато ние се намираме при някой богат човек и той си мери житото, а ние броим крините му и си въображаваме колко крини ще ни даде взаем и си ги запишем тия крини на кредита си, Цариград е наш. Той е Цариград, е една ябълка на раздора, която създаде
най-голямата язва на славянска Русия. Тя притежаваше най-обширната част на земята, която някога е била давана на един народ, от когато помни историята. Наместо да използва това несметно богатство, тя се занимаваше с въпроса за Цариград и проливите, с оглед на своето бъдеще надмощие в света, за да стане една от най-силните държави. Тя се занимаваше, значи, с трудната задача на онзи митически разказ за милийския цар Левпул, който накарал своите учени хора да пробият най-тънката цев и да изчислят за колко време ще може да се прекара през тази цев всичката вода на земята. Тия странични въпроси отслабиха Русия морално и нова Русия показва сега пътя, по който трябва да вървят, именно пътя на самопожертвуването. Който има много, трябва да раздава, а не да се стреми да заграбва. Във всички славянски млади държави, Чехословашко, Полша, Югославия, България, проникват неизбежно старите схващания и методи. На славяните ние препоръчваме следните четири неща. Великият закон на битието е произвел четири лъча от себе си и е проектирал в света. Тие лъчи са светлината, животът, любовта и свободата. Всеки народ, за да намери своя път, трябва да има светлина в ума си. Всеки народ, за да може да постигне целта си, необходимо е да има съзнателен живот в душата си. Той трябва да има чисто и непокварено сърце. Трябва да разбира методите на любовта, която е една от най-могъщите сили, които свързват живите същества и ги подготвят за вътрешния смисъл на живота. И накрая свободата, която трябва да внесе хармония в човешкия дух, да примири всички противоречия и да даде правилна насока на всички сили, умствени, духовни и физически, към една велика цел – Божественото в света. Само чрез тия четири лъча ще изгрее новият живот и ще се появи новата култура, която ще даде нова насока на славяните и на всички други народи към великата цел на обединението им. Бейн Садуно в царството на живата природа.